Здравейте отново, уважаеми почитатели на плажните спортове. Връщаме се на плажната ивица във Варненския район Спърхо, където ще проследим и финала от третия кръг националната волейболна лига по плажен волейбол. Един срещу друг застават тандема Мирослав Граденаров, Милен Стоянов от Морската столица и Константин Митев и Бранимир Грозданов. Смесена двойка, най-заслужилите тандеми според главния организатор Евгений Петков, който в момента приготвя вече наградите за награждаването, след които ще видим за мъжката и женската надпревари. А до мен отново е председателя на комисията по плажен волейбол, господин Милко Багдасаров. Какво да очакваме от този мъжки финал? Ами, удоволствие. Удоволствие. Аз така това коментирам, че и четиримата ми са много близки. Не мога да ги деля, защото... Има ли пристрастия, да кажем? Не мога да имам пристрастия. Е, в някаква степен все пак кърджалийският представител наклонява везните. Да, най-малкото ще наклони везните към себе си, но част от комисията на практика вече като треньор при нас е Милен. Миро бях една двойка с Коци Митев, която предизвикваше на времето страшно много симпатии. Бяха страхотни на един голям... Да уточни само Коци Митев и с номер втори, да кажем. Да, победите. Едно Бранимир Грозданов с бели спортни екипи е така двойката, на която бих казал симпатизира господин Багдасаров, а зелената двойка в така ярко-зелено. Милен Стоянов ще изпълнява начален удар с номер едно и Мирослав Граденаров. Начало на финала. Тази верига, така очаквате ли да стигне до тайбрек? Всичко е възможно. Всичко е възможно. Тук все пак имаме състезатели, които много години са представлявали България, и то къде ли не. Говоря не само в волейбол, а и в плажния волейбол, нали? Бранко беше също национален състезател на Европейското първенство през 12-та година тук в Варна. Това са състезатели, които е удоволствие да ги наблюдаваш. Да кажем, че така с присъствието на Миро Граденаров имат като че ли ръстово превъзходство, поне в половината от двойките. Макар че тук няма такова голямо значение. Тако разказвах една интересна история с Миро, ще разкажа на вашите зрители. На един европейски турнир, когато бяха заедно с Коц Митев двойка. Говорим за действителен случай. Говорим за действителен случай. Играеха четвърт финал с холандска двойка. Холандската двойка беше от двама състезатели, в които по-ниския беше 2 метра и 6 сантиметра. По-ниска, а по-високия? А по-високия, покрай моите ангажименти с целият турнир, всяка сутрин закусвах с него и едната от сутрините го попитах. Все пак колко си висок. Той ми казва, ми преди 5 години, като бях на 17, бях 2 метра и 14 сантиметра. Сега ми беше поръсна лошо. Над 2,20 беше. И тогава след среща загубиха четвърт финала, но той беше и трети матч. Тогава беше много тежко време. Много, над 40 градуса температурите бяха, с много почивки. Трети матч за тях, докато другите бяха по-свежи, холандците. Победиха ги, но след матча му питам, Мери, бе, какво става, бе, моето момче, защо? Вика, аз съм свикнал като скочен да наблюдавам зад блока, къде е свободно в третия метър да забия. А сега, вика, подскачам. И гледам само две ръце. Няма небе, няма слънце, няма нищо. Та, Миро си има също своите големи аргументи. Той е много, много добре състезател. Технично отиграване. Сега равенство 3-3. Милен в това отношение, може би, преди малко гледахме джитбол. Да, футболи, да. Футболи. Да, и джитбол също. И ако ви направи впечатление там, сериозната задна ножица, която направи по едно време момчето. Много красиво, да. И тая красота беше направил Милен на един голям турнир. Да, да, тя има в YouTube. И спомена, че плажният волейбол много помага в джитбол и в футболия, тъй като доброто позициониране. Абсолютно. И спасяването. Както и в тениса. Да, във всякъде плажните спортове. Както и в тениса. 4-3 сега за двойката в бяло. Изравняване отново 4-4. Явно ще точка за точка. Матч е така, да. Матч е така. И хубави условия. Така изключваме, може би, малко по-силна и вятър. Може би, като че ли малко по-спокойно стане. Да. И тук ще се насладим на атракции, предполагам.
достоен финал. Добра физическа подготовка на Милен Стоянов. Сега, аз не направо казвам, не е неустаряващия Милен Стоянов. Да видим дали ще им издържат силите обаче. Да. При резултат 5-4 Миро Градинаров сега ще изпълнява. Даже не се поглеждат. Мисля, че без поглед се разбират вече двамата. Макар че не играе толкова отдавна, аз преди спомням Милен Стоянов дългогодишен тренер с Борис. Море, да, с Борко бяха заедно много години. Който обаче изневери, стана съдия вече. И треньор на медицинския. Но наблюдава, да. Строго наблюдава, да. През очилата там. Строго справедлив, да. Ето, много технично, почти не спасяем в ъгъла. 6-5. Успява, въпреки че намали силата на удара. А и пясъка вече не толкова горещ, мисля, че така... Петра, всичко е, идеални са условията за плажен волейбол, това е. Еми да си пожелаем повече турнири, както и вие казахте, да се изпълни календара, въпреки че тази година Кърджали, както обяснихте по какви причини няма да бъде домакин. Преди малко да стана въпрос, Северо-Западна България как стои с въпроса плажен волейбол? Мисля, че там също така поизостават, може би, или няма желаещи, или как да го разбереме там? Ами, като регион? Като регион, да. На практика и състезатели нямаме от там. Той, това трябва да го гледаме. Като че ли центровете са много диференцирани в Монтана, мъжкия волейбол, в Видене, женско направление, но до едно ниво. Като мисля, че там пада и Луковит като регион, сравнително. Бе. Да, Луковит, но Луковит все пак, нали, всички знаят, че той е една ковачница на волейболисти, но до едно ниво. След това вече при мъжете са... Отиват в други отбори. Да. Отиват в други отбори. Тоест, ковачница на кадри се възползват, да. Като в по-малките градове. По-малките градове. То почти навсякъде. Навсякъде е така. Аз в женското направление изгубих Шумен, като че ли така имаше център. Шумен беше хубав център на времето, да. И както и близо до Варна имаше доста състезатели. Специално при жените, които се състезаваха. Дълго време бяха в елита, така че. Да, които се състезаваха в Шумен. От Варна имам предвид, да. Състезателки, които... Част от тях ги видях днеска, даже бяха тук, като се дошли, наблюдават. Жалко за Руси, че мисля, че няма женско направление. Само Руси няма женско направление, да. И там за Силистра и Добрич, не знам как стоят нещата, но мисля, че също няма. Добрич направиха много хубава школа вече. Да, да, с мъжкия отбор, да. Да, с мъжкото направление. Създали са много хубава школа. Но и там, мисля, че Миро се върна като треньор. Там Мирослав Живков. Да, Мирослав Живков се върна там като треньор. Много труден сервис сега на Милен. Успя да го отрази. И хубав блок. Много хубав блок на двойката в бяло и равен... Не, 10 на 8 не мога да видя. И колко това е спасяване на, да. На Коци беше, да. Много, много сериозно. Както бяха коментирали бразилците, когато той беше в националния отбор и победихме Бразилия. Нали? Той е от малкото състезатели, дето са били Бразилия. Щастливец, да. Щастливец. И ами той, ние бяхме на една игра... точка от миналата година за олимпийската квалификация. Да. Толкова близо бяхме. Да. Цялата зала очаквахме. Всички го чакахме това нещо, за съжаление. И ми мал шанс. Не се случи. Помна заряда вътре в залата, какъв беше на всичките. Да, и Луганев беше прав в ложата. Съвсем непознати хора се държахме. Еми, емоция, да. Да, адреналин. А според мен заслужавахме. Да. Заслужавахме. Определено заслужавахме. Не знам Бразилия дали е играла на 100%. Предполагам, че сега те си... Ете, нямаха друг шанс с толкова. Ейде да речем, всички споделят, че имали са други варианти. Еми, след това на другата квалификация, мисля, че с лекота без проблеми се класираха, но явно при тях няма...
Говорихме си така с колегите журналисти, че може да направят някакъв подарък, ако мога така да се изразя, но няма подаръци, трябва да всичко да си извоюваш сам. Да. 12 на 8. Тук вече така леко дърпат напред в резултата. 4 точки. Напред, да. Ами те са сравнително млада двойка, въпреки че двамата много са играли плажен волейбол. Котсто все пак е... От колко време са тандема? Те сега от две седмици. Да, от скоро. От две седмици, но всеки от тях си е тренирал. А Коци Митев все пак последните 4 години той се води републикански шампион. Даже в Кърджали... Колкото знам, си живее чужбина в момента. Аз казах, че от Кърджали... Да, в Холандия живее. Но си се прибира сега в Кърджали. Баща му е тренер при нас в Арда. Тренира юношите ни. Тук трябва да се извиня за спортовете, говорихме с Евгений. Казахме, че освен футбол и плажен волейбол, като че ли Кърджали, но за водна топка се сещам, които също са в... Да, сигурно има и други спортове. За съжаление, те нямат никакви условия. В момента тренират на язовир. Да, пак заради басе. Това е нещо уникално. Може би никъде го няма. Но те са мираки и тренирате. Имат желание, имат традиции. Много трудна топка. Измътне Миро Граденаров. Да. Хитро пускане тук отново. Да. Видите, резултата вече е 13 на 8, ако не се лъжи. Да. А сега ще чета малко, да. Ами опит, не съм мисля, че на време трябва да се вземат почивката, да се възползват. Къде им се резервите? Така ви добре ги познавате. На Милени, на Градинаров, да, и Стоянов. Ами, може би Милен е човека, който трябва да намери решението. Да, той е така, човека, да, с творческите идеи. Той е човека, който може да даде решение. Не, че Миро Граденаров няма различни варианти, сигурен съм, че има. И Миро трябва да... Аз не успях да наблюдавам полуфиналите, вие стига наблюдавали, така мисля, че е доста здрав матч е станало. Много здрав матч. Много сърбите здрав с матч. Митев и... Да, да, сърбите Бранко. С Коци Митев и с Бранко, с тайбрек и много сериозен втори гейм, пък Милен и Миро с другата варненска двойка. Лачезар и Дидо, да. Много хубав матч. 26 на 24. Петков продължава с организацията. Не предполагам, да. Така че да видим сега след прекъсването дали ще има промяна в схемата им, тактиката им. Но те се познават много добре, едва ли има с какво се знаят, така че те просто се надиграват в момента. Да. И надхитрене, мога да кажа. Или съобразяване с вятъра, но той утихна. Както казвам, Евгений, винаги намират най-правилния момент за провеждане на състезания. Не знам и да препоръчах, да, и другите плажни спортове, които са, да се обаждат към него за поръчка на време и часово, да може да излъчва. Часово, да. Часово да определя финалите. Понеже миналата година предавахме плажен футбол, така буря се разрази тук, но надяваме се да... Макар и за кратко, се отлично спасяване на Милен. Още веднъж. Страхотно разиграване. И точка отново за тандема в бяло. Мисля, че 15 на 9 вече си по-сериозна става разликата. Само за момент да дам прогнозата на Евгений за този финал. Ами то хубаво, че спря вятъра, обаче спирането на вятъра полза на двойката в бяло. Нашите момчета са свикнали да играят на вятър и ще им е много по-лесно, ако е на вятър. Хитра точка за Милен Стоянов, хитрия Милен Стоянов и... Мисля, че все още имат какво да покажат Милен и Градинаров. Няма да се предадат със сигурност. Милен е боец, Миро също. Ще гледаме ли тайбрек? Не, общо казвам. Ами аз се надявам да гледаме, защото матчът е интересен. Виждате какви разигравания, защити атрактивни. Наистина най-доброто, което може да видим на плажния волейбол в момента в България, го предоставят тези две двойки. Наистина високо ниво. И ще е много интересно дано да има тайбрек, защото това е допълнителна сала за нас. Сега да чуем прогнозата на господин Багдасаров. Ще има ли тайбрек или... Всичко е възможно. Както каза Евгений, може да духне вятър. Но в момента аргументи за полза на бялата двойка. Просто играят по-спокойно. Усеща се това спокойствие.
Ами тук да, домакини, така всички очакват да спечелят Гладенаров и Милен Стоянов, може би напрежението. Напрежението си го. Макар че са много опитни, едва ли точно това име. Сега доста така очаквах с лекота да я завърши Гладенаров. Да, малко. 17-11 и все по-близко са Митев и Грозданов до победа в първата част. Доста спокойни, така няма. Много спокойни. Спокойствието го вкарва Коце Митев. Да. Много опит има това момче на плажа. Успява да внуши на Бранимир спокойствието и оттам нататък вече сега тяхната игра. И много правилно тактически показаха преди малко. Биеха през цялото време в Милен. Милен почна да отиграва. Веднага обърнаха в Мирона топка, дори с риск той да ме отиграе. Но това е много тактическа правилна постановка, защото така разсейваш, виждаш другия дали е, защото ти си го изключил през цялото време от посрещането. Биш непрекъснато в Милен, накрая нали, в Миро. Миро е нормално да не е влязъл в цикъла на отиграване, така че е изключително хитро, нали, като въобще като постановка на игра. Да. За мен обаче няколко непреизвикани грешки от страна на Милен и на Миро, които не са типични за тях. Да, и аз се очудвам на тези грешки и то леки топки, които трябва да се вдигнат, трябва да после да се отиграят. Те не могат да отиграят и буквално я подаряват на противника. Виждате, че противника, при когато е толкова сериозен, се възползва от подобни подаръци и абсолютно нормално е да резултата да е такъв. Да, 19-12 вече. Мисля, че така напипаха верния ритъм и двойката в бяло върви уверено към успеха в първата част. Да видим сега последни точки. Според мен втория гейм ще има корекция от страна на Милен и Миро. Ще трябва да променят тактически играта си, ако искат да стигнат до тай брек. Виждате, че този гейм наистина отива на свой финал. И то убедително. 20-12 и сервис. Това не е играта на двойката на Миро и Милен. Това е определено не е тяхната игра. Може да кажем, че са отписали вече първата част, може би за да. Не само, че са отписали, но това, което правят в момента тактически, е правят всички удари, които най-вероятно няма да направят във втория гейм. Дори чисто тактически да покажат, че няма да е това играта. Да, такъв завършек на Милен Стоянов. Просто е досен, прати топката в аут. 21-12 печелят Коце Митев и Бранимир Грозданов. 1-0 за финала. Господин Багдасаров, така убедителна разлика, чак пак толкова ли между двата? Да, аз не очаквах толкова сериозна разлика. Очаквах по-равностойна битка. Но всичко предстои. Предполагам, че наистина ще си направят равносметката Милен и Миро. Хубаво е да се гледат по-равностойни матчи, особено финалите. Ние по някакъв път се шегуваме, че всичко зависи от съдята. Един добър съдя винаги докарва до тай брек. В случая няма, да, нещата, да. Но в случаите съдиите нямат работа, просто всичко да. е много. И това е хубаво, когато се не забележиме, да не са главни действащи лица. Да, абсолютно, въпреки че това са съди с много опит, международни съди. Добре, че ги имаме от Варна. Между другото, за информация само на всички зрители на вашата телевизия. Сега, тази седмица, тук повечето от съдиите са стажанти, се провежда курс във Варна за съдии. Това е много важно, да. 16, доколкото разбрах, са тези, които са записали. А миналата седмица се проведи в София по времето на другия турнир. Има желаящи, предполагам. Да, там пък са били даже 23-ма. Вече, може би, сме обезпечили в много голяма степен плажния волейбол с също важен съдии. Фактор. Да, много важен фактор, защото на много места виждаме, че се правят турнири. Айде, по-голямата част са аматьорски, но тези, които имат претенции, трябва задължително, особено при подрастващите, да ги търсим с съдии, които участват също в подготовката на състезателите, не само в справедливото свирене. Сега тук за първи път така спорна ситуация. Но много меко. Да. Не можахме да проследим, ти коментирахме. Започна втората част, 1-0 за... Коментара беше с топката, която Бранимир Грозданов преплъзна в тялото си, но тя се води един удар, принципно. Ми отново така не им се по... Добре тръгват отново Митев и Грозданов и във втората част. Набрали се инерция? Като набрали се инерция. Бранимир вече влиза в много сериозна форма. Той е един от най-подскачащите,
с голям отскок. С най-голям отскок в страната. Макар, че не от най-ръстовите, да се накажа, че не, че не е висок. Ами, ако 2 метра не е ръстов. Имам преди сравнение с Градинаров, който е така доста... Ами, да, той е до структура. Мина 2,4. Тук в момента Евгений спомена, че има идея за детски аматьорски турнир. Аз мисля, че много интересен ще бъде един турнир за ветерани, тъй като има много известни имена. Не знам дали сте мислили за идеята. Сигурно ще събере доста голям зрителски и телевизионен интерес. Имам предвид млади ветерани, като съвпадаш от тях. Ако ме ма причиташ към младите ветерани, че съм на 43, партньора ми, дето миналата година все пак станахме на трети от кръг от републиканското, нали, все пак хубав турнир в Бяла. Той е на 47. Да, би станал добър турнир, но още ще няма други такива като нас. Жицата може да се включи. Да, ето от Кърджали също има кандидати. Има кандидати, аз си мисля обаче, че хубаво да... Вчера съм си мислял да разнообразим малко турнирите и с... такива програми, като едно време ще мама, татко и аз. Спокойно могат вече да се състезават заедно бащи с синовете си. А пък аз съм пристрастен към това, защото го мисля... Също и да, много добре. Дядовци с внуците си. Аз ще влеза в тая категория. За млади дядовци, да. Да. Моя внук е на 9 години, но вече 2 години подред е в нашите турнири, които организираме за деца до 10 години, е шампион в Кърджали с неговия партньор. Те са много тренират. Значи имате партньор вече в двойките. Имаме. Даже в момента са на Южното Черноморие и искаха задължително да отидем, защото всяка вечер играли турнири и той нямал партньор. Партньор, да. Еми, похвално е, че наистина тази възраст. Сега 4 на 2 отново изпълнява Грузданов. Така, отново хитро изпълнение на Милен. 4 на 3. Хубаво би било наистина да наблюдаваме тай брек, всичко зависи обаче от Градинаров. Милен може да намери решения на такива нестандартни, както го наричаме. Да, нестандартни решения на такава блокада. Аз много ми е така нетипично, като го видя в съдийско облекло, ми е много така странен, но също да много добре се справи това ампула. Да, няколко пъти съдя на финали, които се провеждат във Варна тук. Основно, защото съдийските колеги по места си я свирят, но тук като идваме на финални турнири при децата, при подрастващите, винаги си говорим, че друго е когато човек е играл много и е съдия. Абсолютно, да. Помага му всичко. Разбира се. 6 на 3. Но... Добре се справиха. Вятъра се връща, да видим дали ще помогне на зелените, които са свикнали с... Ето отново, ето, използва порива на и пусна страхотна топка. 4-6. Сега, какво ще измисли Милен Стоянов? Хубав сервис. И още по-хитро отиграване на... От Митев 4 на 7. Както казва Евгений, опита си е опит. А Коци е вече 4 години подред републикански шампион. Нали, това, което водим като... Макар и с друг партньор, нали? Да. Добра е топката, да. 5-7. И сега супер блокада на Миро Градинаров, 6 на 7. Връщат се като че... Крайно време беше да помогне Миро с една блокада, но Миро това му е най-силното оръжие. Ако той ни помогне с блокада на Милен, някога се случи този матч. Не мога сам да се прибори срещу другата двойка, при условие, че виждаш, че другата двойка е наистина доста, доста на добро ниво. И двамата. Тоест... И дори без оскок на беше блокада. Да, абсолютно. Миро има страхотен блок, има и хубав сервис. Видяхме го, да. Да, трябва да помогне. В момента това, което Миро малко му бяга е малко, че му изнася топката назад на Милен. Оттам имат проблеми с отиграването.
Ако това успеят малко да коригират, аз мисля, че наистина ще влезем в тайбрек, което всички очакваме заради хубавата игра. Ето една експертна оценка сега от страна на Евгений. Еми тук може би вятъра пак повлия. И малко концентрация трябваше. Такива моменти, както се казва, не трябва да бъркаме сервис. Микни внимание, да, липса на концентрация. Сега да видим, ще измисли номер 2 от белия състав. Възможно замелен технично отново, но усетиха тук. Това ще бъде атаката. Отново много добро отиграване на Митев. 9-7. С настроение играят като че ли тандема в бяло, така по... И по-свежи изглеждат. Да. Макар че са имали двата отбора трудни полуфинали. Да, като цяло, ама по-трудният полуфинал според мен си беше на котците на Бранко. Виждате, че с лева ръка се наложи от играва. То как изпуснах нещо, грешка може би да... Не. Самия... На себе се досва, защото... Той е разпределител. Преживяване, да. Да, сам се самообичува се, така да се каже, защото това е лесна топка за него. Не би трябвало да е сбъркан, но на всеки се случва. А пък ето, че и бедата не идва никога сама. Веднага втора грешка. 9-9. Еми, това е хубаво, че има самокритика. О, да. Коцата е такъв състезател, който не е от тези, които ще си спести нещо. И обича да се надгражда, така че виждате пък сега уникално отиграване. Между другото, това е много трудно. Много трудно за защитника, защото я прави без много парабола. В същото време точно и прецизно във ъгъла, с хубава парабола, която да прескочи защитника. Много хубаво отиграване на топката. Сега с този нов порив на вятъра, коя страна е по-благоприятна? Бяло или в зелено в момента? Ами той вятъра си е пак от страната на морето. Така че по принцип и от дясно и от ляво може да се ползва, при условие, че е страничен вятър. Не... Да. Очаквам, че ще има завързване сега. 10-10. Изтърваха момента Коцето и Бранко в интересен стъп. Бяха готови да дръпнат 4-5 точки, изтърваха си момента и мисля, че ще го сграбчат Миро и Милен. Браво на Милен Стоянов, отлично спасаване. Да, лошо, отново лошо дигане, отново изключително лошо дигане. Значи нямаш право просто да, нали, в такава ситуация, при тая хубава защита, трябва да я докараш до поне метър до мрежата, за да може оттам да има много опции за отигране. При условие, че на среща няма двойка, която е, нали, такава, която лесно да я падне топката. Сега много интересно на тайм-аута. Миро Градинаров, потъпвайки партньора си, споко, това означава, че Милен, аз си ядосан, виждал съм го, но в момента е доста позачервен. Еми да, нормално да се ядоса, защото той усеща моментите и това е един от тях. Кога да натиснеш, да? Еми това беше момента техния. Хубава защита след силно забита топка и момента да натиснеш противника си с отиграни и ти да поведеш, нали, за първи път и в мача. И когато изтървеш такива малки моменти, няма какво да се получи. Той затова се ядоса, защото това беше момента, в който беше момента те да поведат, да вземат инициативата, да притеснят чисто психологично своите противници. Такова дигане, той е рискува. Естествено е рискува, да опита се да играе по филето, не се получи. Ами да видим, то предстоят ти първо интересните разигравания. Дано да оправят малко разпределянето, защото това е нещо, което наистина в момента дърпа назад отбора на Милен Немиро. Много груба грешка. При условие, че отсреща не могат да я посрещат, не могат да си я вдигнат, направиха някакви поредни грешки, да сбъркаш сервис, наистина е доста рисково, защото сега е момента пък да противниците да хванат вълната и да се закачат за мача.
И това са малките моменти. Наистина малко и късмет, но в този случай пак не успяха да се разберат кой да изкара топката. Милен успя да я извади, но Миро вече беше на земята в опит той да се самопокрие. Yes! Браво! Браво! Не беше от най-удобните топки, реши да се натвари той и да се нагърби с отиграването. И тук нататък ще е доста трудно да се върна вече в мача. Да! Много хубава букада. Много хубаво закъснява. Криси до последно букадата. После е много експлозивен. Успява да обърне ръцете във въздуха. И не само да ги обърне, постановката да е много правилна. Така че да затвори, да не може да се играе блокаут. Определено много хубава двойка направиха двамата с Коци, добре ни Коци. Малко избърза с съдийското осъждане Явора, но тя така иначе нямаше да може да стигне бранко, така че тая точка не беше от такова значение. Сервис между двамата, тактически отново правилно, не се разбраха. Виждам, че Евгений достойно се справя, докато отстраним лекия проблем. Резултат 18 на 12 и мисля, че май няма да наблюдаваме. За съжаление, това, което виждам и в поведението на Милен и Миро е, че... Това не са хора, които се предават определено. Не се предават, но определено днес не е тяхната игра. Сутринта играха значително по-добре на полуфинала. Матч не си прилича. Точно така, духаше доста по-силно. Имаха, може би, нагласа, че ще духа по-силно, но в момента виждаме, че на по-слаб вятър Косто и Бранко значително по-добре се справят с дистрибуцията и с отиграването. Така, сега дам финални думи на господин Багдасаров. Така да финализираме този плажен уикенд, бих казал, който продължи 5 дни и ще има и плажен тенис. Като цяло предполагам, че оценката ви е положителна. Чудесен турнир. Просто се радвам, че за тези 3 дена тая красота много малко хора успяват да я видят наживо. Добре, че са все пак и телевизиите като вас, които предават. Плажния волейбол, видимо, има бъдеще. Радвам се на тези млади хора, които, въпреки че отдавна приключи турнира за тях, са тук състезателите. Има бъдеще. Плажния волейбол и разчитаме, че във Варна пък ще бъде основата. Да, аз благодаря за това участие. 20-13, сега виждам Миро Граденаров, че има някакъв проблем. Надяваме се да няма нищо сериозно. Само точка ги дали. Ето наистина фейрплей и двамата от съперниците. А виждам, че за пръста се държи. Случва се това като в играта. Мисля, че ще стисне зъби, ще продължи, въпреки че сме на финала. Надявам се, че сте останали доволни в тези 4 часа, които наблюдавахте. Най-интересното от фестивала на плажните спортове, финалите при жените, сега и при мъжете и финала на футболя. Единствено в ефира на B1B Sport TV. След края на двобоя веднага ще видим и награждаването. Надявам се по най-бързия начин, обеща главния организатор Евгений Петков с наредените зад мен купи и парични премии. 20 на 14 все още имат матчбол Константин Митев и Бранимир Грозданов.
възможност сега да сложат точка на спора. Отново отлична блокада на Градинаров. 20 на 15. Дали пък това не е началото на някакъв обрат? Чувам тук от... Да. Да. Е, да, ама не, както се казва, няма да има обрат. Край на двобоя и титла за Коци Митев и Бранимир Грозданов, които спечелиха с 2 на 0 срещу достойните финалисти Мирослав Градинаров и Милен Стоянов. Сега очаквам от Милен Петков бърза организация с награждаването. Виждам, че купите вече се изнасят, така че да видите и шампионите и връчването на купите в мъжката и женската надпревара. Още веднъж ще повторя. Шампионки пред дамите станаха опитните Славина Колева и Деси Никола, които победиха Катя Александрова и Стефани Косева. За третото място Ралица Колева и Деница Генова с блъсък с Ева Петрова и Десислава Тодева. При мъжете току-що наблюдавахте финала. Коци Митев и Бранимир Грозданов победиха Мирослав Градинаров и Милен Стоянов. Спора за третото място. Сръбският тандем, който, както разбрахме от господин Багдасаров, който се представя много добре, спечели три турнира. Днешната остана на трето място. Милош Милич и Джорджия Класнич надиграха Лъчезар Стоименов и Дидо Василев с тайбрек, най-оспорваният двубой. А в футболия шампиони, както вече видяхте и в награждаването, Румен Николов и Геннадий Лугун надиграха с 15-8 и също при тайбрека Ивайло Станчев и Михаил Паскалев, така че най-достойните мисля, че стигнаха до финала. Всеки момент ще започне и награждаването, с което ще приключим нашия директен обзор на фестивала на плажните спортове. Очаквам всички призори тук да се наградят от директора на дирекция спорт към община Варна, Кристиян Димитров. Наистина след този 5-дневен маратон, евроквалификация. Така разбирам, че Кристиян Димитров така поради лични ангажименти е напуснал плажния корт. Данчо Илиев, мой добър приятел и експерт от дирекция спорт, ще награди част от победите, както и спонсори и спомоществователи. Господин Багдасаров, предполагам, също ще награждава някой от двойките. Виждате ги, дамите вече са строени. Виждам, че всички са готови. Начало на награждаването. Започваме с дамите, най-вероятно. Ще започнем с дамите. Точно така. Благодаря за страхотния турнир на всички. Аплодисменти за всички участници и организатори, на главния организатор Евгений Петков и на община Варна. И сега на четвърто място при дамите Ралица Корева, Деница Генова. Така, ако чухте какво каза Евгений Петков, Ралица Кело, Ралица Колева и Деница Генова, четвърти в крайното класиране. По традиция, поздрав към всички призьори. Ева Петрова, 10-1. Бронзови медалистки Ева Петрова и 10-1. Варненският тандем с трето място в крайното класиране при жените от третия кръг Националната волейболна лига по плажен волейбол. Наградите връчва експерта към дирекция спорт към община Варна, Данчо Илиев. Купи и парични изражения. И шампанско, разбира се. На първо място Стефани Кьосова, сребърни медалистки, и второ място на другия варненски тандем Катя Александрова и Стефани Кьосева.
една от най-перспективните наши двойки в този спорт, които загубиха финала, но дадоха всичко от себе си. Също получават купата си, купите си за всяка една от състезателките. На първо място Кърси Николова, Славина Колева. Ето и шампионките в тази напревара, Славина Колева и Деси Никола, които заслужено с опита си и с така по-високия си така ръсто от превъзходство успяха да наложат волята си в финала и шампионки в тази годишното издание на Варненската напревара. Отново купите връчва Данчо Илиев. И разбира се шампанското. Започваме и с награждането при мъжете. Четвърти при мъжете, на крачка от отличията Димо Василев и Лъчезар Стоименов, също от морската столица. Достойни в битката за третото място, но трябваше да преклонят глава пред сръбският тандем. След малко ще ги видим и тях с третото място. На трето място нашите гости от Сърбия, Класник Милич. Милич, Милош Милич и Жоржа Класнич, сръбският тандем, който, както ви казах, вече няколко пъти спечели предишните надпревари. Сега се задоволява с третото място. Международното участие в тази надпревара наистина показаха най-доброто от сръбската школа. Трикратни шампиони на Сърбия и на 126-то място в ранглистата. Както вече разбрахме, това е доста променлива величина. На второ място Милен Стоянов. И бих казал неостаряващите Милен Стоянов и Мирослав Градинаров. Местните любимци този път се задоволяват с второто място. Най-крачка от върха. Тоест, можем да кажем, че дават път на младите. И очакваме сега кулминацията, шампионите при мъжете, напълно заслужено с оглед на това, което показаха през последните няколко дни, въпреки тежките двобои. И на първо място. И шампионите ще бъдат наградени от шефа на комисия Плажен волейбол към Българска федерация волейбол, господин Милко Багдасаров, Коце Митев и Бранко Грозданов, шампиони при мъжете. Ще получат купите си сега. Шампанското вече тръгна. Видяхте, не издържа Милен Стоянов. Да. И с една обща снимка ще завърши този фестивал на плажните спортове. Надявам се, сте останали доволни през последните 4 часа, това, което наблюдавахте. Финалите на плажния турнир при мъжете по плажния волейбол, национална волейболна лига. Трети кръг при дами и мъже и, разбира се, финала на турнира по футволей. С това нашия плажен уикенд завършил плажната ивица в Варненския квартал Спорухово. С тази обща снимка от мен и от целия екип ви пожелавам приятни минути с програмата на Биоамби Спорт ТВ.